Гео Милев е роден на 15 януари 1895 година в Радне Махле, днешния Раднево. Негов баща е учител и журналист Милю Касабов. Когато Гео Милев е на 2 години, той и семейството му се преместват в Стара Загора. Там баща му отваря книжарница и основава издателство. Същата година Гео Милев се записва в Старозагорската гимназия и учи там до 1911 година. Пише хумористични, патриотични и интимни стихотворения. Превежда от руски език. След като завършва Старозагорската гимназия, Гео Милев се премества в София, където записва специалността романска филология в Софийския университет. Учи я само една година до 1912, когато се премества в Лайпциг, където се установява за 2 години. Там слуша лекции по философия и пише дисертация върху поезията на Рихард Демел, най-видният представител на немски литературен символизъм. През 1914 Гео Милев заминава за Лондон. Там се запознава с емигриралия белгийски поет Емил Верхарн. Народна земя, авторът печата в ограничен тираж лиричните хвърчащи листове за Стефан Маларме, Ритхард Демел, Пол Верлен, Емил Верхарн и Фридрих Ницше. Освен, че съдържат преведени от Гео Милев техни стихове, всеки от листовете е посветен на няколко от младите поети, символисти от онова време. Сред тях се открояват Николай Лилеев, Димчо Дебелянов, Теодор Траянов, Людмил Стоянов и Николай Рейнов. Успоредно с това се грижи и поддържа работата около книжарницата на баща си, който е мобилизиран на фронта на Първата световна война. Обстоятелствата обаче рязко прекъсват дейността на Гео Милев. Той е мобилизиран и изпратен в школата за запасни офицери в Княжево. Оттам е изпратен като подофицер в 34-ти Троянски полк, който е на позиция при местността Дойран. На 29 април 1917 година неговият пост е открит от англичаните и подложен на огън. Милев е тежко ранен в главата и загубва дясното си око. През февруари 1918 Гео Милев заминава заедно с бъдещата си съпруга за Берлин, за да бъде опериран. Лечението му там продължава до март следващата година. След като приключва лечението си в немската столица, Гео Милев се връща в София. Веднага се захваща с публицистика и започва да издава списание Везни. Той излиза 3 години, от 19 до 1922. През този период изданието се оформя като трибуна на символизма и експресионизма в България. Това са години на тежки социални, икономически и политически сътресения в България. Събитията естествено са отразени в публицистиката на Милев. През 1923 година авторът преживява ужаса на Септемврийското въстание. 2 години след спирането на вестник Везни, през януари 1924 година започва да излиза с писание Пламък. В него Гео Милев печата статии, написани в духа на времето, в което живее. На 23 януари 1925 година срещу поета започва углавно дело по закона за защита на държавата заради тежките си слова и разобличаването на жестокостта на управниците, потушили въстанието. Осъден е на 1 година тъмничен затвор, глоба и лишаване от граждански и политически права за 2 години. Гео Милев решава да обжалва делото пред апелационния съд, но на 15 май е извикан за малка справка от полицията, след което изчезва безследно. Останките му са открити през 50-те години на миналия век в масов гроб край София. Къщата, в която е живял Милев в Стара Загора, днес е превърната в музей.